тихоокеански Биг Брадър. Стопанинът на Белия дом Барак Обама посреща сърдечно своя гост, но сякаш не е достатъчно гостоприемно. Слъй, имаш предвид празните чини пред Обама и Борисов ли? Точно така, точно така. А като се сетя на срещата в Прага, какво ядене падна? Но много хубаво беше. Имаше и първо, и второ, и трето, даже две втори. Имаше и пържол, и риба. А сега празна чиния, чаша вода и студена камина. Спокойно, Василев. Просто такъв е американският протокол. Абе да им се не види и на протокола. При българския поне има хляб и сол, а тук таратанци. За сметка на това пък американският протокол е щедър на комплименти. I think it's important for everybody to know that he's also a black belt in karate, so you should be very careful crossing. Друго се имате изчетка американския президент. Води четкане. Обама просто се застрахова. He's also a black belt in karate, so you should be very careful crossing. Трябва, че Борисов освен каратистки владее и други техники. Господин президент, чест за всички нас е, че ни поканите в Белия дом. А разбира се, че това, че сте от Чикаго родом, това е един от големите български градове. Над 150 хиляди души живеят в Чикаго. Абе да не се окаже сега, че Обама е българин. Брат, нищо не разбира. Това е тънък дипломатически ход. Ей, сега премиера ще изплюе камъчето. Разбира се, българските граждани очакват да поставим отново въпроса и за безвизовото пътуване. Сега разбрали замисъла на Борисов. Внушава на Обама, че е българин и веднага иска нещо от него. Брилянт. В този замисъл обаче има едно слабо място. Обама отговори на това искане предварително. Ето виж. Ясна е работата. Ще има визия, ма. За пореден път надеждите ни за безвизов режим залязоха. За сметка на това имахме щастието да посрещнем изгрева на Бойко Борисов с целия ресурс на CNN. Там той разказва за срещата с Обама в Прага и разкри пикантни подробности от кухнята. Не от кухнята, Верачко, от гардероба. Тогава момчето, което беше шеф на екип с мен, сутринта ми беше измачкан костюм и тръгвайки, вика, я рано да смениме костюм, че много мачкан, извади един друг слож от куфара. И понеже вечерта Мишел Обама на вечерята при него каза, искам много се запозная с вашата първа дама, защото имаме явно еднакъв вкус. То тогава офицера Циков винаги се моли да не споменаваме за първата дама. И каква стана тя? Вместо дама на Дедо, имаме офицер Циков на Дедо. А под Дедо разбирай Дондуков едно. Такава рокада дама с офицер в нормалния шахмат няма. Ама не говорим за нормален шахмат, Василев, а за политически. В крайна сметка Бойко Борисов само обобщи последната си среща с Барак Обама. Не толкова среща, колкото интервюта в студиото на CNN по-исторически.